хора, ние се строим къща до Майнкрафт. Днес сме с хората, моите приятелки. Да, те строим къща до Майнкрафт. Приятелко. Ами, имаме един бат, който само дразни. Ами аз дойдох по-бързо, и после видеото ми. И аз не мога да вярвам. Тук е къщата! И не строим къща на Майнкрафт. И аз на първи път я виждам. Е, тук е къщичката ми, която те са построили половината. Е, сега се показва къщата, хора. Той е къщата. Чакайте, мая я видите. Това е половината от къщата. Чакайте. Ами хора, имаме къща. Тук е че? Да, имаме една кофа с букукче. Знаете ли? Катлан. Това е катлан. Ама да, но трябва да вършим къщата. Аз не снимам такова видео. И утре може да участвам с другото ми видео. Намерих катлана. What the heck? Абе, откъде намери той? Откъде намери тази буцка, бе? Откъде намери тази катлана? Абе, не, откъде намери тази? Чакай да се фърли. Ами да, тази буцка също колкото ни е. Опа. Така. Абе! Стига! Не чуят. Няма на строителите. Тук ще ни набият. Да, тук съм сега с моите приятели, хора. Да спи на малко водичка. Чакайте, песен ми хапия. Маля, аз го изкърчи, бе! Не! Никой да не се докосва над кофата, това е катран. Найме, който лепо може да умеш. Какво се случва? Не си се счупил ли? Да. Не ви чувам да чупите. Ама сгоре. Не. Какво две са къдици? Да. Какво се случва? Айде ме пръжа. Кой ти ми помогне да го правя, бе? Какво се случва? Hello, my friend. Макси! Ставай, не, то се счупи. То какво правиш? Искам да го поря, не мога, то се е счупил, май. Мале, то вече ми заболяха пръщите. Ти ми помогна. Ела, бе! Котенци! Ти ми го прави си! Мат, пис. Ай, приятелка, пак е на котките. Ами поне някой да помогнете! Не съм виновна, че се изкъсала. Давайте, бе! На планината на пирата! Давайте! Аз я последвам! Хора, не мога да ви да стана, защото... Но вече настаних. Сега да видим. Ама много ми е интересно, защото моята приятелка толкова обича много котки. Та път всичките Всъщност, защото тя много обича котките и заради той. котката не обича. Здрасти! Ти ми помогнеш да се оправи, нещото не се скъсало. Не се счупил, я опитай да ми го отвориш, не се счупено, май. Ето, когато го отварям, то излиза. А то трябва да е тук залепено. Аз не мога. И аз опитам. Добре, сега. Котка бе, мене обича. Не ти! Абе, не ти! Котенче. О, ще обставя на така на плата. И си хубаво ли, че е тук?
Не, Не обичаш ли капаците на колите? не знам. Цяло да са вкусни! Абе, къде е той, бе? Тя буквално минава през краката ми. Само, че трябва да се изтупвам преди да вляза. Да. Или майка, че те уби. Мен майка ми ме уби, защото тя обича котки с нос. Моята котка. Може да ми затвориш чантата. Ами хора, сега отиваме до планината. Не писи. Не писи. Мат, пис. Тя ще върви след нас. Мат, пис. Мат, пис. Мат, пис. Ела, мемяу. Мат, пис. Ето я къде. Трябва време на време да се отдъхва, за да може да се... Мат, пис. Пис. Къде свети новата ми гривна? Чиято ме приятел, което е. Спрете, пласите! Пис. Стига сте дразнили, моля ви. Оставете я, че е добра. Брак. Мат, пис. Ама ти поне не ми е дръжиш, бе! Те ще търва телефона ми! Каквата приятелка! Мат, пис. Оставете дразните котката! Пласи! Спрете, пласите котката! Ето ви се! Вие пласите! Ама Дуна, вие сте открили първи. Аз се открих първи. Да, ама тя бяга от тебе, защото много кръщи. Айде, земя! Как ще кажеш това? Аз не съм свикнал сега, но сега. Звънят ме. Звъниш. Чакайте ме. Ето, гърмял, пис, гърмял. Аз даже кръстих Макса. Вече ще се казва Бела. Не ми пимам. Ето, Виж, няма да стане. Какво сме ти направили? Котенчето. Ето го то. Ето те то. Ама трябва да това ми на планината. Не, че вече аз бях там и там Степан има просто. Къмчете и ще видите. Ми добре обясни на хората толкова си важно. Паднах от там. Ело, аз съм Дупито. Здравейте! Ние сме Дупенцата на Сашко. Не ги знам, те са луди. Какво свали? Мишо! Тя свали, че капачките, Дуда! За какво са някакви капачки? Капачка! Че са капачка, балапачка. Ми хора, май няма днес да строим с момчетата, просто да си играем с котката. Вземай котката и да си играем с нея, колкото с момчетата. Спри, заболя! Давайте! Гърба ми! Удари ме, стои! Мишо! Мале, няколко седмици няма излизам заради него. Елата да го посрещнем. Хайде! Чао, Гърмял! Абе, за какво ви е? За какво? Някакви луди, гадни работи, за какво? По-добре го махна. лепно за земята. Чакай, аз знам как да го махна. Супи го! Сега ще се олипи. Чакайте ме! Чао, хора! От мен чао! И от моите приятелка сега върви с момчето.